Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Live Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така днес от 20.00 ще бъда нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да открите долу в описанието. И да не забравите, че може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в AZON.BG. А сега искам да ви покажа, че в банковата си сметка имам цели 1666 долара и 60 цента. Нямам идея как точно тази цифра се е получила, но това няма значение. Да видим какво имаме в криптовалута. И разбира се, специално заради вас, оставих я и тука. Не, опс. Ето тук да получа още 415 долара. Биткоинът е паднал на 6200, което значи, че няма да го продавам. Аз имам доста 0,042, което са 261 долара. Освен това, ако желая, мога и да купя криптовалута сега. Мале, той е имал доста. Ау! Тък му щях да казвам, че реално мога да инвестирам в него, само трябва да си записвам и да следя как вървят нещата. И един хакер ме атакува, WZL. Та последното не ме интересува. Ох, нахосам. Имаме 2081 долара, което значи, че е време да инвестираме в нещо. И по-точно да си купям. Аз предлагам това да бъде геймърски стол. Трябват ни още малко пари обаче. Добре, бързо да пускаме стрим и след днешният стрим парите ще ги имаме без никакъв проблем. Другото, което е, ще купя и нова игра, само че това ще се случи след стрима и тя се казва, коя от двете, The Past of Us по-добре, че Fall Gang е Human Fall Flat, в която не се знае какво ще има изобщо. Аз направих няколко гири на CS-а и съм почти готов да вдигна следващият ранг и да стане още по-трудно. Така, имаме 5800 последователя вече, а след 2 дни ще получим 1599 долара, което са супер много пари. Така, всичко е подготвено, включваме CS-а. А не, трябва да поръчам храна. Мисля, че поръчах достатъчно, че да направя 2 игри на CS. Имам и сметка за плащане. Интересно. 30 долара. А, това за интернета, окей. Храната е доставена, това ми изкара акъла. И е време да започваме. Така, джойвай като кънтър терорист. Опаля. Чат скрий се. Купувам дигъл. Защо като кънтър терорист? Защото е по-лесно. Не умря ли? Мъртъв. Още един мъртъв. Още един мъртъв. 3 убийства май направих аз. Някой ме блъска отзад. Така, на лонг сигурно ще има. Има един гаден чакал, който винаги стои тук. Аз какво ви казах, на 17 кръв съм. Трайхарт, разбира се. Сега. Този ключ, освен да мина зад него, друго не се сещам какво мога да направя. Този рунд не трябва да го губим. Айде! 4 убийства направих. Изкарах супер много пари и сега мога да си купя най-напомпаното оръжие. Ето така. Ооо! На 18 кръв останах. Това е отвратително! Ох, не, аз ще ходя да се крия, съжалявам. Предпочитам да загубя рунда, обаче не и да си загубя оръжието, което стоя 3100. Тук сме 4 полицая. Един от нашите умря. Откъде умря? Отзад някъде, окей. Минута и 49. Ако това време свърши, ние губим. Само да кажа.
Откъснах го. Victory. Мачкай! Fight. Така. Купих ли си броня? Добре, купих си. Бързо да стана да ям. Че нямам никаква енергия. Добре, наярох се като прасе. Абе, мисля, че за две игри ще успея да издържа. Така. Това с енергията само е супер досадно. Добре, двама от тях паднаха. Имаме чисто превъзходство. Трима от тях паднаха. Браво на нашия машина. Victory. GG, easy peasy, lemon squeezy. Аз ви казах, че е по-лесно. Вече сме ранг 3. Пускаме директно нова и четем абсолютно всичко. Благодаря за донейтите, благодаря за абсолютно всичко, само 1.4 ли? Лузър. Абе, приятел. Какъв лузър? Направо ги размазахме. Така. Я да видим чата. Добре, не ме интересува вече. Важното е, че имаме 1700 вилъра и 6100 последователи. Вече тактиката трябва да бъде друга. Както знаете, след всеки ранг къп тактиката се сменя на ботовете. Така че няма да се очудя да ги видя и на бъто. Един кил за нашите. Това какво е, бе? Един от техните седи тук и стреля мъртъв. А, кемпят в базата? Това ли е новата тактика? Интересно. Те в момента са доста повече. И вижте ги, бе! Имат... Как имат полицейско оръжие, ако не е тайна? Да, казвам ли. Добре, ставам да хапна. Ето така. Мисля, че имам достатъчно енергия, че да продължа. Тук банах някакви хора. Ау, бе. Снимам в момента, макай се. Мам. Ангел. Be like. Добре. Четем чата по-често. Defeat. Още една загуба. Майк, колко неща са изпратили те с хора? Еми чат. Еми хора, първа загуба от този ранг. Две убийства. Добре съм. Ами отивам да хапна, надявам се да видя победа след като се върна. 63 енергия. Затваряме тази скърцаща врата. Все още нищо не е станало. Нови съобщения имаме, разбира се. Victory. О, спечелихме. Fight. Чудно. Не ми достигат малко пари обаче за хубаво оръжие и за това ще се наложи да направя то така. Задия ми броня. Тук няма никой сега на мида. Така, този падна. А, изобщо не го видях. Да ти се не види. Още една победа, 3200 вилъра. Правя го за хората, които гледат. Трябва да ги пръснем. Последен рунд е. Дали това ще бъде първата ми победа за този ранг? Няма да бъде. Това е несправедливо, чат. XYT. XYT, ол. Сега ще съм мъртъв. Ооо, стига де! Добре, антивирусната за това ли е сложена? Аз сега ще си загубя играта, защото... Ооо, в 3500 вилъра хайп.
сега и стрима ще спре. Хората няма да разберат дали сме спечелили, ама като герам няма, защото тия направо го избиха, ето. Видяха го. Оф, не ми се коментира. Моят прекрасен лош късмет. Сега е време да си поръчам новият стол. И да пусна The Part of Us да се тегли. Това как мога да го разкарам, а? Ето така. Сваля се. Добре, и паметта ми свърши на този диск. Столът ми го искам в червено. Ето така. Поръчвам, останах с $300, живи и здрави, отивам и си лягам да спя. Така, махам този стол, като компютъра се изключи. Абе, това ли беше червеното, бе? Аз ли не съм видял или съм поръчал розов? Чакайте малко, аз съм жена. Окей. Става. RGB пише, че кое му е RGB-то, не знам. Оле, майко. Лошо ми е. И така, ето че играта най-после е свалена. Направиха и невероятният превод, който беше от $1600, дето преди малко ви показах. Получихме доставка на храна. Ето така, да си хапна сладко. Така, кръщаваме New Game. Ето така. Подготвяме стрима. Включваме играта и за следващият път ще мога да купя нещо още по-хубаво, като например да започнем с обзавеждането. Може да напишете долу в коментарите с какво искате да продължим тогава. А сега пускаме стрима и да видим как ще се получат нещата тук. Така, виждам, че компютърът малко пречи на камерата, по-скоро монитора. До предните пъти май беше окей, не знам. Започваме с донейт от $17, доста силно. Това ли представлява играта? Да стрелям зомбите, окей. Ама аз иначе не ги целя. О майко. Доста интересно. Имаме карабина, която стреля по два патрона. Оле-ле. Добре, спамват ми са амуниции. Ето така мога да ги вземам. Доста дървена игра са измислили. Честно казано, очаквах нещо по-впечатляващо. 33 патрона. Нещо за презареждане нямаме ли? Така, взимам тук всичко патрони. 44 имам вече в себе си. Да не избързвам. Те реално не трябва да ми чупят оградата или какво? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. А това как мога да го отворя? Нямам никаква представа. Патрони. Някакви 18 звезди имам, 19. Това на нива ли е? Или мога да си пуцам колкото си пожелая? Аз и да си пуцам, енергията ми ще спадне и аз няма как да паузирам играта. Има един единствен бутон и той е за атака. Което е много странно. Добре, както казах, мисля, че само CS са го направили като хората, дори той е доста бъгъв. Ама няма какво да се направи по въпроса. Останах разочарован. А! На нива е, окей. Да, обаче няма пауза след първото ниво. И тук май ще се налага да вадя двойната карабина сега. Не знам. Добре, този се хвана в капан. Мерника ми е на не... What? Мина през него. Добре, ясно. Иначе са на по два патрона. Което значи, че съвсем спокойно мога да извадя това. И да ги ланшотвам. Без да бързам само. Май трябва да събера 60 или 50 звездички. Бум. Някои се движат по-бързо, други по-бавно. Лично аз не бързам за никъде. Бързо ще ги опаткаме. За жалост не мога да чета и чата на тази игра. А гледат 2500 човека.
Вече имаме почти 7000 последователи. Скоро ще съберем 10000. Ами аз мисля след това ниво да изключвам играта, че не е нищо впечатляващо. Да, да. Приключи! И без аз да я приключвам. Да видим. MBA. Добре. Приключи ли? Не, то нивото се е рестартирало. Е живи и здрави. Няма смисъл да продължавам. Ох, чайте това да го скрия. Четем чата и то направо стрима си спря. Останах разочарован от тази игра. Събрали сме сигурно 200, да, 200 долара от донейти. И остана една единствена игра, която е Human Fall Flat. Нея най-вероятно ще я тестваме другият път. А стола на мен лично доста ми харесва. Да, надявам се епизода да ви е харесал, хора. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.